Здравейте, аз съм Катерина Йорданова-Димова и съм вече на 8 години. Днес ще ви разкажа една приказка. Приказката се казва Лъвът и мишката. Знам, че почти всички деца я знаят и сигурно вече я знаете наизуст. Все пак аз ще ви я разкажа, защото може да има и такива деца, които не я знаят. Един ден се случило така, че мишката влязла в пещерата на лъва. Там царял пълен мрак и тя не видяла спящия вътре звяр. Блъснала се право в носа му и го събудила. Лъвът изревал сърдито и сграбчил животинчето в лапите си. О, царю на всички животни! Замолила се мишката. Не ме убивай! Не се знае, някой ден бих могла да съм ти от полза. Лъвът се разсмял. Присмисъл, че може да му се наложи да разчита на помощта на толкова малко същество. Все пак се смилил над бедната мишка и казал: върви си преди да съм те изял. Няколко дни по-късно лъвът се хванал в мрежата на един ловец. Когато разбрал, че не може да се освободи, той изревал с пълно гърло. Мишката чула лъвския рев и притичала да види какво се е случило. Щом зърнала цяла царя на животните, оплетен в мрежата, загризала въжетата с острите си зъби. Скоро направила дупка достатъчно голяма, за да може лъвът да пропълзи на свобода. От този ден нататък лъвът станал пръв приятел на мишката. Поука: не пренебрегвай слабия, понякога неговата помощ може да бъде неоценима. Край. Всъщност, искам първо да ви кажа, че тази приказка нищо, че много деца сигурно я знаят. Тя е много интересна и много кратка и хубава. Може да се среща в доста детски книжки и е специално за деца. Не знам дали на вас ви е харесва, но на мен лично ми харесва. Чао и до нови срещи!